Направих поръчка за моето бебе от Шон, кой както иска така да го нарича, за моето бебе. И сега ще отворим заедно и ще видим какво има в тези турби. Половината работа съм ги забравила, естествено, защото са от миналата година, средата на декември. Дойдоха чак днес. И така сега ще отваряме пратки. Сега започваме нашето отваряне на пратките, които въобще наистина не знам какво се случва. Да, това е за малката количка за бебенцето. Това е чанта за дрежките й, за шишенцата й. Да, това го знам какво е. Това е малка рокличка сладка. Вижте я колко е сладка. Вижте, малия дужица. Наистина. Това е... Какво е това? Да. Жените, които ще кърмят, искат да кърмят, това се слага така, връзва се отзад, да е по-лесно за кърменето и да не се виждат някои работи. Това е страхотно. Така. Това е за лъкалка, за крачка, играчки, за Пева. Пева ще е момиченце. Ето и трънчат. Много за златки. Така, това е много ми хареса тази кукла, много искам да я взема. И едно към едно с това, което показваше на снимката. Абсолютно едно към едно. Много голяма сладоранка е. Стойността на пратките е не повече от, на всяка пратка, не повече от 16 до 18 евро, мисля, че беше, но не помня. Това знаете ли какво е? Слагате кръчето на детенцето и му мерите колко сантиметра е. По този начин улеснявате да му купувате правилно обувчиците. Това е много добро. Така. Това... ще го отворя. Но по принцип се води сушилник за шишенца и всякакви такива нейни работи, които ще се измият и след това да се закачат на пръчките и да се сушат. Така, това е една малка залагалчица. Не, тя е за залагалка по-точно. Щипка за залагалка на малката Никол. Ето я, слонче. Мале, много работи. Половината наистина не ги помня. Това се сещам какво е. Това е едно патенце. То е термометър, който се слага да отчита колко градуса е температурата на водата, която ще къпеме. Направо е невероятно, много е красиво. До сега всичко е топ. Абсолютно всичко. Това наистина нямам си и представа какво е. Читам това. Да, тук може да си сложите пакета с мокри кърпи. Хем да е по-красиво, хем да е уж по-удобно. Не знам колко ще е удобно. Мамо! До сега нищо не ми е направило лошо впечатление от това, което виждам. Всичко е едно към едно. Направо страхотно. За първи път поръчвам очи. Да, това е дъждобрана на малката количка, защото те не се продават в България този вид колички. И да, само там можех да ги взема или от Алиекспреса, или от Англия. Страхотен е, едно към едно е с това, което е реалността. Тук имам още една залагалка, която да си чеше зъбките, малката принцеса. Това е интересно. Даже не знам какво е. Да. Това се слага, за да може детенцето още на първия месец се слага по коремче. Слага се това пред него, за да може да му развива сетивните, очичките, сетивата, абсолютно всичко. Не го очаквах да го има това нещо. Добре. Да. Това е за ваничката подложка. Ето я. Слага се върху ваничката, за да може малката думда да легне върху нея, да не е върху пластмасата. Мале, колко много работи има. Това е едно... Не знам как се казва.
Но е дозатор. Вътре можеш да си слагаш всякакви работи, шишенца. Всичко се отвива едно по едно. И така всяко едно. Бързам, защото времето изтича. А имаме още един чувал да отваряме. До сега всичко е наистина перфектно. Това е... Как се казваше това? Не знам как се казваше. Разпределител ли? Как се казва? Дето е за мокри кърпи, за абсолютно всичко, което трябва. И така. Това е едно много хубаво нещо. Надявам се тя да го изтърпява, като порасне започва да прохожда, защото се слага като раничка отзад на кръпчето й. Ето така се връзва. И тук е главичката и като пада назад няма да си удари главата. Надявам се да е полезно. И това е следващата залагалка, играчка, чешалка за зъбки. И да, това е от първия клип. Но. И сега отваряме втория клик. Да видим какво това е супер. Но. Това са изцяло само дрежки за малката принцеса. Сега ще ги видим. Отново са готини, аз от сега ги знам. Това са едни боденца. Ето ги. Ето ги. Мале, страхотни са, напипане са, уникални. Уникални. Така. Следващото е... О, боже! Това е едното с гащички. Ето ги. Много сладко. Много. Как се вълнувам, хора, не е истина. Това е... Ау, да, гъщеризонче, плетено гъщеризонче. Направо ще е мацка тотална. Така, вътре има... Това гъщеризонче е с шапка. И то много яка шапка. Много яка шапка. Майка, що няма такава шапка? Ще си купи. Това е едно пухино гъщеризонче, което сега за зимата, защото тя ще се роди на 6 февруари, живот и здраве. Това гъщеризонче ще е перфектно за студените месеци. Направо е страхотно. Мамо, направо е страхотно. Сега ще видим следващото. Това е... да, това е за снимки. На колкото е месеци се огражда. Ето така, сега ще покажа. Слага се. Ето това се слага с панделка, ако искате, върху дадената цифричка. Ето така и така. Това е уникално. А колко е меко, хора, направо наистина. Сега ще видим следващото. Какво е? Нещо плюшово. Добре. Това е някакво якенце. Ще има какво има вътре. Боже, Господи, да, сетих се. Това е халат за баня с чехлите за баня, с кърпата за глава за баня и колана. Хора, това е за фотосесията за баня. Направо не мога повече. Това са нянгелски крила, няма да ги отваря. Ще я снимаме с нея на фотосесията. Ох, развълнувана съм страшно много. Не мога повече. Наистина не мога. Аз направо нямам дума. Какви работи, и то всичко е едно към едно. Това е шапчицата, а това е гъщеризончето. Ужас. Много е маничко. Направо. Това е другата рокличка, която също е за снимки. Направо наистина. Уникални работи са. Това е панделката за снимките. Да. Много съм развълнувана. Това не знам какво е. Майка лигавничета. Да, това са нейните лигавничета. Ето. Ето ги. На тати момичето, на мама момичето. Още 2-3 остават. Надявам се времето да стигне. Не мога повече. Това е просто уникално.
Това е просто уникално. Просто хора си я представете.